бездомен и ограбен. С това кликбейт заглавие ще се опитам да провокирам интереса ви за този влог, който ще гледате в следващите минути, ако го догледате, защото не съм сигурен, че някой ще стигне до края. За да ви разкажа малко повече за моето състезание на полумаратона на Валенсия, нов личен резултат. Свалих близо 2 минути и половина от старото си лично постижение на полумаратон. Сега завърших за час 07 и 42, темпо от 3.12 на километър. И така, гледайте следващите минути, за да видите защо съм бил бездомен, защо съм бил ограбен и как успях да завърша състезанието за това време. Здравейте, намирам се на летище София, където след малко заминавам за Барселона. Оттам пък ще пътувам за Валенсия, тъй като в неделя ми предстои участие на полумаратона на Валенсия. Ще бягам на 21 км и ще се опитам да избягам дистанцията възможно по-бързо. Така също имам идея да направя нещо като влог от моето пътуване до Испания и състезанието в Валенсия. Бих искал да разкажа малко повече за това как съм се подготвил за това състезание, за самото ми участие, разбира се, за атмосферата в града. И се надявам да ви бъде интересно. Самото видео няма да има особен монтаж, ще го карам в хронологичен ред, но надявам се информацията да бъде достатъчно съдържателна, за да ви бъде интересно. Около 15 вече ще започнем да предлагаме нашите бордови услуги. В джоба на седалката пред вас ще намерите нашето разписание. Вече съм в Барселона, днес ще нощувам тук, пък утре с автобус ще пътувам до Валенсия. Не най-добрата организация, чисто логистично, можех и по-добре да си организирам пътуването, но пък сега ще имам възможност да обиколя малко града. След полумаратона пак се връщам тук, така че Барселона е един страхотен град, ще мога да го разгледам. И така, утре продължаваме с нови сили. Събота 25 октомври, деня преди състезанието. Ще се разходя още малко в Барселона. Вчера успях да видя стария град в Барселона, сега ще посетя Eixample. Не знам дали правилно го произнасям квартала, но в този квартал се намират най-много забележителности на Барселона, включително популярната Саграда Фамилия, базиликата. Така че имам още 2-3 часа до автобуса, ще мога да разгледам няколко от така най-интересните забележителности в града и след това в автобуса ще се опитам да запиша малко повече за тренировките, които правих за този полумаратон. И естествено не изневерих на стила си и се качих до един връх, който е тук близо до квартала с най-много забележителности. Изкуших се да видя гледката отгоре. Наистина се заслужаваше, но пък и може би не е най-добрата идея да катериш по 200 метра денивелация преди полумаратон. Но така да иначе Барселона съм, няма как да не обиколя каквото мога. Имам още малко време до автобуса и сега докато спускам надолу към гарата, мога да ви разкажа малко за моите тренировки. Всъщност днес е първият ден с 0 бягане от 1 септември насам. Последните почти 2 месеца не съм имал ден, в който да не бягам. Като имаше 2-3 дена, в които бягах по 20-30 минути само.
Тогава може да се приеме, че съм почивал също, но имаше някакво бягане. Тези дни бяха заради едни опасения, че се завръща една стара контузия. Почувствах една болка в крака, в областта на коляното и реших, че няма да рискувам. Подходих доста консервативно и мисля, че направих правилно, защото само седмица по-късно вече бях отново на познатото равнище от преди това. Можех да си тренирам спокойно. И в общи линии, като изключим този период от 6-7 дни, в които не тренирах много пълноценно, останалите близо колко се падат 5 или 6 седмици успях да тренирам доста пълноценно. Как започна тренировъчния блок за мен? Свърши сезона по ориентиране с Балканярата по ориентиране, която се проведе в България в района Стрелча. И буквално на следващия ден, след като мина Балканярата, започнах блока си за Валенсия, като всъщност крайната цел не е полумаратона на Валенсия, а маратона на Валенсия, който е на 6 декември. Това е основната цел, за която тренирам. Полумаратон е по-скоро една спирка по средата, да проверим моментното ниво, да си запиша един хубав личен резултат, евентуално, ако протече всичко по план. И да, в общи линии да бъде отправна точка за маратона и това на какво ниво съм преди него. Освен това и самия период е доста дълъг. Ако тренирам 2-3 месеца само за маратона, без нито едно състезание в него, много бързо ще ми омръзне. Обичам да се състезавам и със сигурност нямаше да ми се отрази добре ментално да нямам състезание в този период. Повече за тренировъчния блок, споменах вече, започнах в началото на септември. Първата седмица беше с, да ги наречем, обработващи интензивни тренировки, защото не съм се взел под 3,30 на километър, даже 3,40. Имах няколко темпови сесии. За пример мога да кажа 3 по 3 км, 2 по 5 км с темпо около 3,40, където главната цел беше просто да вляза в ритъм за блока и да набера малко повече обем. Още първата седмица мисля, че имах към 130 км. Като в края на седмицата направих едно дълго бягане, около 26 км, в които първата половина бяха на темпо 4,20 на км, втората половина на 3,40-3,45. С идеята да се доближавам лека по лека към специфичните по-дълги бягания за маратон. Следващата седмица, още втората седмица от подготовката от блока, вкарах, бих казал, непланирано по-интензивни тренировки, но вече се чувствах доста добре и си казах, защо пък не, мога да започвам вече по същество. Втората седмица, във вторник, класическа трешхолд сесия, 10 по 1000 през минута на 3,13 на километър. Като целта на тази тренировка е да усещам комфортно усилие, да няма излишен натиск на повторенията и мисля, че се получи доста добре. Бях даже изненадан, че още на първата такава тренировка мога да си позволя да тренирам на такава скорост. След тази тренировка, какво мога да кажа по-специфично, може би трябва да кажа генералната идея за тренировъчния блок, към която се стремя. Искам да имам 3 основни интензивни тренировки. Първата от която е трешхолд сесия от типа 10 по 1000, 12 по 1000, където бягам около анаеробния праг, доближавам го доста.
като среден пулс на отсечките, малко отдолу. Втория тип тренировка, специфична, е по-дълги темпови блокове от типа по 3 км, по 5 км. Няколко такива тренировки успях да направя. В идеалния случай ги разпределям вторник да е трешхолда и в петък да бъде този темпови блок, така да го наречем, който правя по-дълги интервали от по 3-5 км. Като разликата е, че в втория тип темпото би следвало да бъде повече към маратонско темпо или малко по-бързо от маратонско темпо, но не чак на темпото ми за полумаратон. Аз направих едно изключение, за което ще кажа малко по-късно. Но да, със сигурност след полумаратона този тип тренировки 3 по 5 км, това ще бъде тренировка, която симулирам скоростта за маратон. И третата специфична тренировка, която опитвам да вкарвам в блока, това е, разбира се, дълго бягане. Като не просто дълго бягане, но в него има включен интензитет, който достига до маратонско усилие. Обикновено го правя прогресивно, започвам на 4-4,20 на км и слизам до към 3,40, 3,30, дори 3,20. Всъщност най-дългото ми бягане в момента до полумаратона бе 30 км с средно темпо 3,50 на км, като започнах на 4,20 и слязох до 3,20. Това беше всъщност още, може би, второто ми дълго бягане. Там също малко избързах с интензитета. Не трябваше чак да слизам до 3,20, но това са подробности. В общи линии това е седмицата, която опитвам да гоня. Тези три специфични тренировки. Трешхолд с повторение около 1000 метра. Блоковете 3 км, 5 км и дългото бягане. Имам някаква идея да вкарам и фартлек като разновидност на трешхолда във вторник, но това ще се случи може би след полумаратона евентуално. И по-друго мога да кажа за блока. Естествено, останалите дни са изпълнени с леки бягания, като предпочитам да ги правя на асфалт, за да съм максимално близо до това, което търся като условия и като това, което ми предстои на самото състезание, защото асфалтовото бягане си е различно от трейл бягания. Честно казано, почти не съм тренирал дворазово и го направих умишлено, защото по две причини. Първо, нямам чак толкова време да излизам по 2 пъти на ден да тренирам. Второ, предпочитам да си набавям общия обем чрез едно по-дълго бягане наведнъж, отколкото разделено на две части. Мисля, че има по-големи ползи. В общи линии имах доста леки бягания, които са, да кажем, по 15-20 км, за да може да трупам този обем наведнъж. Като най-голяма специфика в блока за полумаратона на Валенсия, мога да кажа 10 дни от 7 октомври до 17 октомври. В тези 10 дни направих 5 основни тренировки, които реално така мисля, че най-сериозно повлияха на формата ми. Започнах с 8 по 1000 в Южен парк на темпо около 3,06 на километър. Като тази тренировка беше непланирано бърза, защото я комбинирах с Боби Иванджиков и Миро Спасов. Точно се завръщах от няколко дни
с много леки и кратки бягания заради тази болка до коляното, за която споменах. Бях доста изненадан, че успях да поддържам въобще тази скорост. Предвид липсата на бързи бягания в предходните дни, но се справих добре, нямаше проблеми, което беше много добра индикация за състоянието ми. След тази тренировка направих 3 км плюс 2 км с почивка между двата интервала и така 2 пъти. Тоест общо 10 км на усилие между 3.25 и 3.10, като на 3 км поддържах темпо близко до маратонско, на 2 км се стремях да доближавам темпо за полумаратон. След тази тренировка, мисля, че точно този уикенд се падаше Софийския маратон, където проведох тренировъчно бягане около 26 км на темпо между 4 минути до 3.20 слязох. И още във вторник, 2 дена по-късно, направих 12 по 1000 на среден пейс 3.09 на километър, където може би бяха първите индикации, че влизам в много добра форма, която вярвам, че съм запазил и до сега. След тази тренировка в петък проведох тестово бягане, да го наречем тестово, което да ми покаже на какво ниво съм за полумаратона. 3 по 5 км на темпо 3.10-3.11 на км. Всичките повторения по 5 км ставаха под 16 минути. 15.56, 15.58 и пак 15.58. Като този тип тренировка е доста добър индикатор за това какво време можеш да постигнеш на полумаратон. На база тази тренировка бих казал, че мога да гоня резултат под 68 минути, но разбира се, много зависи самото състезание, в деня, как се чувствам. Но определено това ми даде така отправна точка, че мога поне да атакувам темпо около 3.10, 3.12 на километър на самото състезание. И всъщност това ще ми бъде и плана да съм максимално близо до темпото около 3.10 на километър. А пък вече в течение на състезанието ще бъда гъвкав, ако е необходимо, ще направя корекция на самото темпо. В общи линии това беше последната тежка тренировка в блока на 17 октомври, 10 дни преди полумаратона. След тези 3 по 5 км имах 3 дни леко бягане. На четвъртия ден направих 4 по 2 км, отново на полумаратонско темпо. 3.10 на километър поддържах. В четвъртък, 2 дни след тази тренировка, направих и 10 по 400 threshold, където вече слязох с по-бърза скорост, 3 минути на километър, 3.05, за да прекара малко време на threshold, на анаеробния праг, и да раздвижа самите крака. Усещането беше много добре в този ден. И всъщност това се случи 3 дена преди полумаратона, 4. Сега, както казах, днес няма да бягам. За сметка на това доста се разхождам, което си е вид раздвижване. И се надявам, че съм успял да направя достатъчно добра подготовка. Успял съм да си отпочина също така, поне според
часовника така изглежда, че съм успял да направя тейпъринг в последните 7-8 дни и така да бъда максимално свеж за самия старт. Вече съм във Валенсия и както виждате тук е доста слънчево и си е горещичко. Не ме гледайте, че съм навлечен. Това е защото няма как да си нося багажа. Тук сега ще ви покажа любимото ми, може би, място в Валенсия. Ей, това корито, което мисля, че някой е било река. Сега не знам дали има някакво корито водно, мисля, че няма. Но е една дълга ивица, която минава през целия град и е озеленена изцяло и се ползва за спорт, колело, бягане. Като цяло да излезеш сред природата на чист въздух в парка, да се наслаждаваш на хубавото време, което тук е почти целогодишно. Така, ако някой има пътуване към Валенсия, може да се възползва от това дълго корито за малко спорт. И така, сега отивам към настаняването си и след това да взема стартовия си номер от Експо центъра. Да видите, че мога да карам колело. Ами, оказа се, че съм без настаняване, защото хостел, в който си бях запазил да спя, е затворен от полицията, запечатан. Чакаха ме двама полицаи на входа на хостела, за да ми кажат тази страхотна новина. И в общи линии сега трябва да се търся къде да нощувам преди полумаратона и да си поискам естествено и да ми бъде възстановена сумата от Booking. Но да, по-големият проблем е къде ще спя тази вечер, имайки предвид, че всичко по хостели и по други хотели най-вероятно е изчерпано. Най-вероятно ще намеря нещо. Но да, ще трябва да бъде в рамките на следващите няколко часа. Трябва да се взема и стартовия номер, сега отивам за него, що е по-важен. Спане, може и в някоя градинка да пролегна. Вече съм в Експо центъра, взех си стартовия номер и сега изчаквам Боби Ванджиков, който също трябва да дойде тук да си вземе номера. Докато дойде той, да ви покажа малко от атмосферата в Експо центъра, вече е доста изпразнен самия център, повечето хора са си взели номерата. Ето, там се взимат номерата. Тук отзаде има за получаване на тениски потници. И нататък се минава по друг коридор, където има други неща, характерни за един експо център. И мога да ви покажа и какво имам в стартовия пакет. Тениска. Тук има някаква, това е може би пудра за крака. Дъвки, които не знам дали дават енергия. Миналата година на маратона ни даваха дъвки, които бяха енергийни. Това е за мазане. Нещо за хапване. Това трябва да са картофи. Има и картофи, само трябва да си ги сваря. Това е някакво мляко или протеин, не знам точно какво е, май мляко. Какао. Още нещо за хапване. Ядки.
предимно за ядене са дали. Някакъв крем пак, може би вазелин. И това е. И тук е и стартовия номер, който още не съм го отворил. Ох, явно не само моя ден е лош. След като се оказах без настаняване, без букинг, сега се видях с Боби Манджиков, който също е имал интересни преживявания. От летището се е хванал метро до една спирка, оттам е взел колело под наем. Само че има много малко батерия. Батерията му паднала по пътя с колелото, при което няма нито навигация как да стигне до експото, нито пък може да спре колелото да го таксува. И се е загубил, забутал се в някакви ниви. От тия ниви срещал някакви хора, които грам английски не говорили. Никой не може да го пъти. Целия са изпотил естествено от карането и от бързането, както и аз всъщност. Тук е мега жегата, аз се бях навлякал и бедствах също с доста пот хвърлих докато стигна. И така. И в крайна сметка успя да се добере до експоцентъра. Беше си включил телефона да се зарежда на втория етаж. И сега отиде с колелото да си го остави, за да спре да го таксува. А пък аз го чакам тук на една автобусна спирка с целия багаж, и неговия и моя багаж. И така. Дойде време за състезанието. Отивам към старта с колело. Часът е малко след 7. И както виждате, съм попътник. Времето е доста топло. Така, даже бих казал, че за Валенсия е по-хладно. 19 градуса е в 7 сутринта. Си изглежда, че май няма да вали. Въпреки че прогнозите бяха за дъжд, може да не се размине. Но пък има висока влажност, която даже аз я усещам във въздуха. И така, снощи тръгнах да ви разказвам за историята с моето настаняване, с букинга. Ще ви я доразкажа след състезанието, като успях все пак да намеря къде да остана, къде да спя, да имам покрив над главата. Има още една много забавна история от тази сутрин. Освен, че за малко да спа на улицата, за малко, не за малко, а направо се случи. Ми откраднаха един чифт маратонки, едни дънки и една тениска. Така че страхотен старт и на днешния ден. Но да, сега ще се фокусирам изцяло върху самото състезание. А за другите премеждия ще ви разкажа след самото състезание. Тук ще са последните метри на състезанието. Финала. Ето е табелата за последни 200 метра. На Валенсия готиното е, че можеш да обикаляш града с колело. И то доста бюджетен вариант. Имаш за 4 евро за цял ден и можеш да караш свободно по 30 минути на курс. Оставих си още 700 метра за ходене, така че ще имаме време да ви разкажа всъщност какво се случи вчера. След като останах без букинг заради затворения хостел, нелегален хостел, писах по всякакви групи в Валенсия за настаняване. В букинг и в Airbnb нямаше нищо. И в 9 вечерта вече започнах сериозно да се притеснявам къде ще спя.
И така в последния момент един приятел ми подсказва да пиша в Бягане за здраве на Facebook групата, защото има доста българи тук за полумаратона, които бягат и участват. Много бързо се отзоваха няколко души, писаха ми, някои от тях нямаха възможност, но две момчета, Тихомир и Величко, на които съм им адски благодарен, ме спасиха, защото ме приютиха в тяхното Airbnb и успях да спя на диванчето в хола им. Отново наистина благодаря ви, момчета. Спасихте ме в много труден момент и така осигурихте не само спане, ами сутринта си имах и кафенце и закуска, така че наистина много ви благодаря и ви пожелавам на вас успех в днешното бягане, да си изпълните целите. Що се отнася до откраднатите маратонки, дънки и тениска, за тях малко и аз имам вина, тъй като ги оставих до един прозорец с решетка, беше самия прозорец. Казах си, че няма кой знае какъв шанс някой да ми открадне нещо в диапазон от 6 часа през нощта. Все пак сме в Испания. Въпреки че Величко ме попита, сигурен ли си, че искаш да ги оставиш там. Изглеждаше ми сигурно, но на сутринта ги нямаше, така че в момента съм с само един чифт маратонки и това са Keep Run Keep Storm, с които ще бягам. Ето ги. Веднага след състоянието може би ще отскоча до някой Декатлон, за да си купя маратонки, дълги за ходене, да не ходя с Keep Storm за 550 лева. Да си го съхраня все пак и за състезания, неговата пяна. И така. Сега отивам да намеря Боби Иванджиков, с който евентуално да изпием по едно кафе още. И после вече почваме загрявка за състезанието и атака. Финиширах полумаратона, времето ми е 1 час 7 минути и 42 секунди или средно темпо по 3,12 на километър, което в общи линии беше целта. Целта е изпълнена, но аз съм малко разочарован, защото се движахме с темпо за под 67 минути, под час 07 до 15 км и на 15 км се чувствах много добре. Наистина много добре. Даже това се шегувахме, че аз там бях убеден, че няма какво да се обърка. Че до финала ще си задържа скоростта, даже най-вероятно ще мога и да ускоря. Само че последните няколко километра излезе доста силен вятър, отделно и аз почнах да поумирам физически. Темпото ми падна доста и последните 3-4 км бягах с по-бавна скорост. Да, не перфектното бягане, със сигурност, но генералната цел е изпълнена, така че бих казал, че съм доволен. Малко по-късно ще разкажа допълнително за самото състезание. Обратно на колелото отивам да изпием едно кафе с Боби Иванджиков и после си хващам автобуса обратно за Барселона, където ще нощувам и ще се опитам да разгледам още малко града. И в понеделник след обед ми е самолета към София. Ще използвам времето в пътуване към Барселона да ви разкажа малко повече за състезанието и за премеждията, за които вече споменах по-рано. Но да, генерално беше интересен уикенд. Повечето неща ги приех с усмивка, така че да, мисля, че всичко в живота трябва да се приема с усмивка, независимо какво ни се случва.
но почвам да звуча твърде философски, така че спирам до тук и ще се включа малко по-късно. Записах 10 минути видео в автобуса, но звука е трагичен, тъй като си загубих и микрофона, който си носих тук в Испания, така че сега ще ви разкажа набързо за самото състезание. В началото, разбира се, на първите 500 метра, първия километър искахме единствено да избегнем навалицата от хора, тъй като имаше много, наистина много участници. Всеки се бута напред-назад и така гледахме само да бъдем невредими в този период. Успяхме да се измъкнем чисто, без да губим много време като темпо. На практика аз мисля, че почти не съм си поглеждал часовника до 5 км. Оставих се изцяло на усещането, което така ми беше доста добре познато на това усилие от тренировките, които имах преди полумаратона. Бих казал, че първите 5 км минаха доста добре, близо до перфектното, тъй като там времето ни беше 15 минути 48-49 секунди, нещо такова. Моята цел беше на всеки 5 км да минавам под 16 минути. Между 15-45 и 16 минути. Знаех, че това е златната среда и че ако успея да поддържам тази скорост, бих успял да постигна оптимален резултат за деня. Също така ми се искаше да съм с Боби Иванджиков, който се целеше малко по-бързо темпо, но въпреки това вярвах, че бих могъл да поддържам и с него. В общи линии бягахме с него почти през цялото време. На 5 км минахме заедно. Аз бях доволен с времето си. Той може би се надяваше малко по-бързо да минем. Но така или иначе групата, която се оформи, беше добра и мисля, че и за двамата беше окей, че се придържахме към нея. Наистина груповото бягане помага адски много. Всъщност мисля, че това е основният плюс на такива състезания. Не толкова, че трасето е изцяло бързо и равно, но това, че има мега много хора, които са сходно на твоето ниво и можеш да бягаш в група. Продължихме до 10 км. На 10 км втората ни питица беше малко по-бавна, но пак беше по 16 минути. Може би 15:58, нещо от този сорт, където с Боби набързо проведохме един разговор. Двамата говорихме доста свободно за усилието и на практика си потвърдихме, че и двама се чувстваме много добре. Продължихме с това темпо в група с още няколко състезатели, без да помагаме особено в налагането на темпото, предпочитахме да стоим отзад. Така до 15 км. На 15 км също минахме с 5 км по 16 минути. Мисля, че третите 5 км бяха по-бързи от вторите 5 км. И там времето ни беше 37 минути и 40 секунди. Тоест, може би 15:51-2 за 5 км. Което така бързата сметка в движение показваше, че евентуално може да се гони резултати под 67 минути. За мен това беше оптимистичен сценарий. Знаех, че е възможно да сляза под 67, но наистина трябваше всичко да се тече при много добри обстоятелства. Отново си направихме проверка с Боби, кой как, в какво състояние. Аз се чувствах много добре. Просто бях изумен колко ми е леко на 15 км. При оставащи още 6 км, наистина чувството беше страхотно. Боби не се чувстваше толкова добре, той малко след това започна да изостава, имаше и други проблеми с корема. Аз си продължих в това темпо още километър и бях мега щастлив. Мега щастлив, защото наистина бягането се получаваше с лекота и не може да повярвам, че върви толкова добре всичко по план. И точно когато се зарадвах най-много, започна да излиза един насрещан вятър.
останах сам. Реално групата ни, която се поддържаше до 15 км, в един момент се разпадна и останах абсолютно сам, което не го очаквах. Очаквах поне 2-3 души да има около мен, но бях съвсем сам и може би това малко повлия и от вятъра, който духаше срещу нас. Темпото ми започна да пада. Както в един момент си вярвах, че дори мога да увелича още скоростта за последните километри, последните 2-3 км. Всъщност темпото ми падна до към 3,20 на километър, което е адски бавно на база това, което бях бягал до тогава. Поддържах по 3,10 и в един момент паднах на 3,20. Последните няколко километра бяха в общи линии битка да се прибера на този пейс или малко под 3,20. 3,17, 18, 19. Да задържа до финала. И успях. Финиширах си, бих казал, комфортно на час 07:42. С естествено малко разочарование, че не съм успял да задържа перфектния пейс до края. Реално последните ми 5 км са били 16 минути и 25 секунди някъде, нещо от този сорт, което е около 25 секунди зад плана ми да слизам под 16 минути на всеки 5 км. Но да, предвид обстоятелствата, мисля, че направих почти оптимално състезание и генерално съм доволен. И така, след състезанието отидох до Декатлон да си взема маратонки, за да имам с какво да ходя, да не се разхождам с Кипсторма, който между другото се справи много добре. Наистина очакванията ми не бяха чак толкова високи, но съм много доволен как се държеше модела на Кипран. И мисля да бягам с Кипсторм лапи на маратона на 7 декември във Валенсия. И така, сега малко време за почивка и подновявам тренировки за маратона с малко по-дълги интервали, по-дълги бягания и ще видим след месец и малко къде ще съм като форма. Според времето и на полумаратона и калкулациите на Джак Даниелс, неговата формула, бих могъл да гоня резултат на маратон под 2 часа и 22 минути. На мен ми звучи малко оптимистично да бягам за такъв резултат. Но ще видим как ще протекат и тренировките следващите седмици. Ако всичко върви по план, не е изключено да гоня и такъв резултат. Но поне в момента си мисля, че по-скоро бих се застраховал с едно по-консервативно тръгване за под 2 часа и 25 минути и евентуално във втората част от дистанцията да натисна, тъй като от миналата година опита ми не беше никак хубав. Последните километри фалирах доста, тогава тръгнах с темпо за 2 часа и 20, 2 часа 21 и минах 71 минути на халф. След 30 км вече тотално умрях, но тогава естествено бях и в по-лоша форма, не бях толкова подготвен. Мисля, че в момента съм в най-добрата форма, която съм достигал някога. И така, но има време. Ще го мислим допълнително за маратона. С това приключват моите доста разтегливи обяснения. Ако някой случайно е догледал до край тези видеа, може да остави някаква обратна връзка в коментарите, да каже какво му е харесало, какво не му е харесало, дали да правя въобще отново такъв тип влог, защото за мен това е най-лесният вариант да направя някакво видеосъдържание без почти никакъв монтаж, с говорене пред камера и честно казвам, мисля, че нямам време да се занимавам с повече монтажни дейности.
Така че ако има някакъв интерес към такъв тип съдържание, мога да направя отново такъв влог и за маратона. Но естествено качеството е доста ниско, наясно съм с това и не вярвам много хора да стигнат до финала. Да, реших да пробвам. Ако е било на някого интересно или ако имате някакви въпроси, насреща съм да отговоря. Чао!